Това е свален заден диск на Mercedes A-класа 169, който е сменян преди 8 години. За целта главината е била почистена и намазана с медна грес. Както може да се види, повърхностите, които са ето тази и тази, нямат точка ръжда. Това оранжевото, което се вижда, всъщност са остатъците от медна грес. Ето го и самия диск. Може да се види в какво състояние. Така че съвета ми е, слагайте медна грес, ползата е огромна. И после много по-лесно се почиства главината и поставянето на следващите дискове е значително по-безпроблемно. Ето, показвам и почистената с парцалче главина. Повърхнините, на които ляга диска тази и тази, съответно са в уникално добро състояние, без никаква корозия.